Здравейте хора! Тази вечер ще търсим духове и може и да призовем някой. Ще търсим и обладани предмети също така с моя EMF метър. Той търси духове. Така, по принцип, понякога не засича, т.е. той духовете ги засича, но понякога духовете не идват. Може да пробваме и дали са обладани предметите. Например, места и всякакви такива. Честно казвам, едно от моите хобита е да търся и да ловя духове. И сега ще го споделим с вас. Моля да ви се харесайте това видео, защото все пак много съм се постарал за него. И така нататък. Сега търсим при съседите нещо. Гледайте каква тъмница е, почти не се вижда. Може би на камерата не си личи, защото сме пуснали два фенера. Но всъщност е наистина голяма тъмница. Сега проверявам дървото дали не е обладано от нещо. Но тъй като гледам не е обладано от нищо, ще проверим и стария орех, който е на поне 90 и нещо години, може и по-стар. Пробваме клоначите. Също така ще видим и изоставения двор. И в него няма. Оп! Тук извибрира. Леле! Гледайте! 70, 81, 81, 82, 87, 90, 90, какво става? 100, 100! Видяхте ли преди малко удари на 100? Удари на 100. Вибрира. 100, 130, 90. О, малек. Аз не се замислих. Какво ще правим, ако стане това нещо? 60. О, намаля. 70. Отиваме да проверим други места. Явно. Леле. Гледайте какво са. Гледайте. Леле. 58. Хора, гледайте. 50. 53. Добре, успокоиха се нещата. Добре. Засякохме дух, което е много странно. Дори в момента вибрира. Някъде наблизо има дух. Абонирайте се за канала и очаквайте още такива поредици. Това е цяла поредица, в която почти всяка нощ ще правим такова видео. Чао, до нови срещи!